танцор да ставаш, като нема никой. Малко бръни с тази камера, че студа. Настъпяме. Болни опадат. Имаме един мокацин. Точно него цели. Малко те изпущих. Извинявай. Как падаме се разбереме? Защото аз съм си назад главата, си ударя главата. А главата ми е много слабо место. Аз съм Жоро Танцяро. И много искам да дигна купата. И да налея в нея шампанско. Но тя не е купа, ами е топка. И сега не може да налееш в нея. Не, тогава ич ми не трябва тази топка. Ако ще ми давате купа, ми давайте, защото топката не може да събере никакво пиене. Дами и господа, танц по песента Тайсън Кючек ще изпълнят Георги Милчев Годжи и Павлина Вълчева. Протокола, може да заповядате до мен. Уважаемо жури, какво мислите за танца на Годжи и Павлина, госпожо Маринова? Извънредно интересен хибрид между Пасо Добли и Кючек. Доколкото знам, тази култова песен на Куку Бенд, изпълнявана от Негово Величество Слави, е родена именно на тази територия, където се намираме, в Студентския град. А, точно така, блок 28. Годжи показа истински характер в Пасо Доблето, агресивност, доминация над жената, каквато се изисква в този танц. А Павлина е достатъчно мъничка и лека, за да ти позволи да я подмяташ толкова, с такова огромно майсторство. Отлично откриване на финала. Поздравление за това начало. Очакваме с нетърпение второто ви излизане тази вечер. Благодаря. Госпожо Раева, вашето мнение? Годжи със сигурност негър не си, нали така? Пияч не знам дали си. Възможно е. Възможно зависи е, нали? Колко... Да. Но си мисля, че... Но си мисля, че танцор за да ставаш. Наистина... много интересно хрумване да играете на вашата музика, която видя веднага реакцията в залата, наистина кара хората да подскачат на столовете. Много интересен хибрид, както каза Вера. В същото това време, музикално, синхрона ви беше много добър. От всичко най-добро беше твоята артистичност, както и на Павлина, разбира се.
Но както казах и в началото, аз днес ще бъда малко по-строга и ще трябва да се поизпотиш, за да вземеш това, дет няма да можеш да си пиеш шампанското, ако го спечелиш. Или рекийката, както предпочиташ. Аз се изпотих вече. Благодаря. Благодаря, госпожо Рада. Госпожо Гигова, вашето мнение за танца на Годжи Кобин. Годжи, ти може би не искаш тази купа, поне така в твоя анонс се видя, но ти имаше в ръцете си една кристална топка, с която така добре се справи на терена. И мисля, че Павлина допринесе твърде много за твоето отлично представяне и тази вечер. Ти си един от танцорите, които правят впечатление на много стриктен в изпълнението на всички стъпки. И ти не изневери на себе си в този танц тази вечер. Затова аз те поздравявам, защото ти си страшно упорит и постигна твърде много в своето развитие в този формат на Dancing Stars. И явно, че танца ще остане в сърцето ти и душата ти, защото това се виждаше в твоите очи. Дай Боже, така чрез танца ти да можеш да усетиш още повече и други неща в живота. Благодаря Мерси. Много. Господин Агапил. Годжи, за мен този формат ти си най-голямата изненада. И ми изненада и така с финалният ти танц. Извиня, че те прекъсвам, и за мен съм най-голямата изненада. Между другото, но, значи, на един човек характера му, както си е по характера, така танцува. Така, ти можеш да станеш прекрасен танцор. Между другото, или като хобби, продължавай да танцуваш. Искам да кажа, че ме изненада, защото избра един от най-трудните елементи от танците, фламенго, с ръцете, с китките, нали, с всичко да излизаш тук като коридор, нали, и да изиграеш една съвсем нова хореография, много трудна, много оригинална, с тази много хубава песен. Наистина беше доста трудна, така че аз наистина ще бъда малко по-положителен днеска, защото сърцето ми винаги говори, когато гласувам и когато говоря. Така че ще бъда по-положителен. Наистина ме трогнахте, защото излизахте с тази хореография, доста трудна хореография, с тези хубави елементи. Така че, Годжи, като спре този Dancing Stars, не спира да танцуваш. Поне като хомби продължавай, защото ти си много годин човек. По характера ти си наистина много годин човек и го показваш и как танцуваш. Благодаря ти. Благодаря много на журито. Вие отивате към прекрасната Елена. Елена, ти си? Тук сме, чакаме кореодора Годжи, заедно с Софи Маринова. Софи, кажи ми, дадеха ли сериозна заявка за финалисти? Могат ли да бъдат крави кралица на бала, Годжи и Павлина? Първо, добър вечер на всички от мен. Аз много се радвам, че ще защитавам тук Годжи, че съм за него, защото той е един много добър приятел и много един добър колега. Мога да кажа за журито, че казаха много положителни неща за танцуващата двойка, за Годжи и за Павлина. И искам и аз да кажа така няколко добри думи. Годжи, ти си бурята в сърцето ми. Друго, какво мога да кажа? Той е един... да гласуват за него. Искам и да кажа, че е много положителен човек, пълен с много емоция. Мога да кажа, че в танца имаше и чупка в кръста. Павлина го изигра много добре. Аз, знаете, че имам много така слабост към тези танци. Представиха се много добре. Аз сега да призува всички да гласуват, но съм си измислила едно нещо. Давай ти си! От песента на Годжи. Шики-бом-бом, шики-бом-бом, танци има, действайте. Шики-бом-бом, шики-бом-бом, гласувайте за Годжи. Супер си, много ти благодаря. Нека да видим сега и оценките на журито. Уважаеми съдии, моля, дайте вашите оценки. Господин Агапио. Чики-бом-бом, чики-бом-бом, 10 за Годжи. Госпожо Кикова. 9. Госпожо Раева. 8. Госпожо Маринова. 8.